И здравейте! Това е следващия епизод на нашето оцеляване, мисля, че шести. Епизод не е имал според мен отдавна, защото обикновено снимам доста често, но тъпото приложение за снимане се разваля. Както казах в предишните епизоди, ги снимам по няколко пъти и сега ще гледам право в приложението за виза да не изчезне. И ще гледам да не ме прекъсват. Голям лаг. Не трябва да лагва. Не знам какво ще правим в този епизод. Да. Снимах този епизод много пъти. Много дни. Го снимах. Вчера го снимах. Онзи ден го снимах. Всъщност днес е понеделник. I don't like Monday. Да, мразя понеделниците. Но сега не ги мразя. Защото съм вакансия и мога да снимам когато искам. И имаме, както виждате, нова версия. Ако не сте забелязали до сега, намериха, сложиха, да не е толкова лагава. Много изкефя. Имам и такива хубави работи. Много хубави работи. Някои от тях са хопари. Тези. И още много редстоун работи, за които не се сещам в момента. Така може да звучи някак различно, просто съм леко балон. Да. Така. И да. Какво ще правим? Не зная. Ще бъде кратък епизод, най-вероятно, заради приложението. Ще внимавам с него, но нищо не се знае. Ще убия тези овци. Не са ми навиваме листа. Неща, имаме вълна, такова много вълна не ми трябва. А и може би от тях се получава след този лак. Не може да си заведем нови. Чудите къде са кравите. Кравите се диспаднаха. Да. Кравите се диспаднаха. Сега просто ще си взема всичките оградки. И така. Така. Поне не е голям, да. Да се надяваме. Добре, явно обрахме и градината. Този свят е много лагав и ако продължава така, ще го махна. Ще започна нов. Примерно, има начин с други хора. То е яко. Да. Не споменавам имена. Ако гледат този епизод, ще знаят. Музика. Може би ще го мейкна.
Ще го правя. Ще го направя така от свят по-малък. Да си има граници. Това е което мога да направя. Ако не, просто трябва да го изтрия. Или да си го запазя за мен. И да го снимам на нов. Защото, разбирате ме, много зле. Чакай, заслушах се просто като ходя по дървото и има едно скърцане. Не разбирам. Епизода ще го направя 7 минути, може би. Просто съжалявам за което, но това е за сега. Не за сега, да. Ще една минутка само. Съжалявам. Още нещо. Скин, който няма да се махне. Може. Ето го. Много найс. Този няма да се махне. Използвам друго приложение. И да. Малко са ми счупени броните, но нищо няма. Ей! Чакайте. Така. Така снимах се. И да. Съжалявам за къси епизод от мен, защото не мога да направя нищо повече. Довиждане YouTube. Аз бях Ради БГ. Ще се видим в следващия епизод на нашето оцеляване. Ако има такъв. Съжалявам. Богом. Добре, не е с Богом. Ще има друг епизод. Ще ви информирам, ако спирам с снимането на този свят и така. Довиждане.